Добър ден, това е прогнозата за времето на ТВ7. Днес над западните и централните райони от страната облачността ще е разкъсана, а над източните ще превалява краткотраен дъжд. По-късно над по-голямата част от страната облаците ще намаляват до слънчево време, а максималните температури днес ще са между 14 и 19 на места до 20 градуса. Над планините облаците вече започнаха да намаляват и вече времето там е предимно слънчево. Само над източна Стара планина ще има повече облаци и слабо ще превалява. По-късно ще се развива купеста облачност и на места ще паднат краткотрайни валежи над 2000 метра от сняг, но несъществени по количество. Ще духат умерени западни ветрове. У нас утре облачността над страната ще е разкъсана, намаляваща до незначителна. В събота времето ще е слънчево и топло. След обед обаче ще се развива купеста облачност и на места около планините ще превали и ще прегърми. Късно след обед и при вечер от северозапад ще се заоблачава и ще започнат превалявания. В неделя на много места ще вали дъжд, по-съществено в Южна България, а температурите ще се понижават. В понеделник ще е хладно и предимно облачно с краткотрайни превалявания. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубав ден!